Ако видя такъв малък кур, на нея се вижда такъв кур. Разбирате, защото на нея очите й са оголемени. Тя вече, нейните лещи са големи, такива стават големи, като бирани дана. Паржолка някаква, с тришкен бен са големи, така и гърдите големи, ама така надолу като гъби манатарки. Представите си тази жена, гатурите на някаква голяма спалня и свали тя прашките, гащи като брезент за лека кола и накрая висне някаква, отдолу видите някаква слънчогледова пита, кой ще направи? И някаква слънчогледова пита е така като висне и бах неговата мама с някаква дърта вълна е така чак умотана. И като иде да пикае, и тя става оранжева, разбирате ли така, и мириши на пролет. Да не дава Господ това да го лижиш, това прасе. Направите сметка, та вълна. О, Боже мили Господи! О, корема ма заболява про. А неговата мама и да се качиш на този каик. Може да приплуваш Марица. Той едва ще седи отгоре като такова. Ама какъв фитили, бе. Това като се качиш, може да го караш като такова. Да го караш като катер. О, Боже мили Господи! Много се извинявам, ама... Ух, сърцето ме заболя.